Приятно ми е, Добрина Икономова, артист-солист в музикалния театър. Здравейте, казвам се Богомил Спиров, актьор съм в музикалния театър вече от 25 години. Първото ни излизане с Добрина Икономова на сцената заедно беше в постановката на Петър Стърбанов в Веселата вдовица. Тук в театъра Веселата вдовица на режисьора Петър Стърбанов. Биби е един много добър приятел, който аз имам от вече повече от 25 години се познаваме с нея. Винаги е много усмихнат, много подготвен за всяка една ситуация. Негативни черти в приятел, особено който присъства в момента от лявата ми страна, няма как да подчертая. Затова ще си ги премълча. Понякога проявява голяма упоритост, но винаги се оказва прав в тази си упоритост. От другите партньорки, аз понеже имам наистина много партньори на сцената, Добрина е най-удобната на сцената, защото винаги ще погледне, ще ти подаде текст, ще ти подскаже по някакъв начин къде трябва да отидеш. Много танцовален, има много добра координация на тялото си и когато си партнираме на сцената, той не мисли за тоновете и това какво трябва да изпее. Винаги, когато дойде висок тон, останалите ми тенори започват да мислят два такта преди това как ще си спеят високия тон. Имаше един много сладък случай, това е на Веселата вдовица, точно същата на Петър Стърбанов. Има там един дует глупав конник, на който тя има много бързо влизане. Мисля, че беше Ники Борисов, тогава беше на сцената и тя трябва да излезне след примерно 5-6 реплики. Обаче тя не излиза. Всичките седим и чакаме, защото след малко започва втори финал. Никой не се сеща да извика. Бибиката беше така и можахме да разберем. Мисля, че сещам за едно място, но сега не мога да го кажа пред камерата. Тогава имаше друг един колега Славейко Соколов, който стои от страната на помощник режисьор и прави само така. Вика, Ники Борисов казва, Никош, това беше той играше, Никош. Ще ми помогне, той винаги се появява изневиделица, излиза на сцената и започват някакъв много стар текст от някакви си спектакли на Веселата вдовица да въртат двамата, защото трябва да се спаси положението, Пипия няма. Няма една минута, две минути, три минути, не, това три минути на сцената са порядъка на около 45 минути в реалния живот. Не, много ломотен и в един момент тя се появява ненадейно зад тях, те се обръщат и казват, ти какво правиш тука? Правихме с него една постановка на Бялото конче. Името на моята героиня беше много дълго и трябваше и двамата да го запомниме. Мария, Габриела, Фогелхубер, по баща Штайнлехнер. И вече Брандмайер, да, след като в края на пиесата се омъжвам за въпросния партньор. Моето чувство, като изляза на сцената, малко го загубих. Това беше в началото. Имам чувството, че стъпвам на някакъв облак, започвам да се движа много плавно и пулса започва да ми се намалява. Тук в България ние имаме страхотни традиции и публиката е доста критична. Усещането, когато залата те аплодира, наистина е невероятно. Не съм летял в космоса и не знам, но предполагам, че е някакво такова усещането. И евентуално, ако майка ми от салона, която присъства на всеки един спектакъл, извика браво, защото ако не е доволна, не винаги вика браво. През целия спектакъл много обичам да ги гледам в очите. Ако видя, примерно, успея, защото не може да е абсолютна тъмница, така че се виждат публиката 100%. И като си харесам някой, директно започвам да си пея на него. Просто усещам вибрациите и започвам да си пея на него. Аз много обичам публиката да си гледам в очите. Не ме е страх от него. Затова е много трудно да пенсионираш един актьор.
защото наистина сцената е голям наркотик. Не мога да се сета за някаква оперета, която не ми харесва, защото това, което съм поискал, това съм играл. Мисля, че няма заглавие, което да не обичам. За всяка една пиеса, дори ако играя по-малка роличка, се опитвам сама да се навивам, защото в край на краищата хората са дошли, платили са си билета и искат да се забавляват. Това, че на тебе понякога не ти е комфортно, болен си, нямаш настроение, тях не ги интересува и ние сме се тренирали да бъдем винаги на 6. И 2 по 25, защото аз вече моите ги чукнах юни месец. А Биба сега ще ги направи тази седмица. Ще направи 50. Просто това тя не се предъснява да си заяви възрастта, за която аз много уважавам. За сега имаме само един концерт, на който ще зарадваме публиката с неща, някои, които винаги пееме, някои, които пък никога не сме пяли до сега. Ще им доставим удоволствие да си ни гледат само нас. Е, сега имаме някои неща, които те не са виждали, но сега пък не искам да ги кажа пред камерата, за да има хубава изненада. Еми няма да открехна, защото трябва да е изненада. 2 по 25 е освен тези 50 и ще правим по 25 на сцена години. Каква мечта мога да имам, освен да сме здрави, да имаме спокойствието, финансовото спокойствие да има театъра, за да можем да правиме нови и различни постановки. Все още да съм във форма, за да мога да пея прекрасните си централни роли, а пък някой ден мога да мина и на други роли. Защо пък не? Имам някакви утопични мечти, ама те не са за пред камера. Въпросът е да бъдем здрави, за да можем да радваме още дълги години публиката.